Последния момент реших да резервирам 40-часовия круиз на Silja Line от Хелзинки до Стокхолм. Оставихме колата на паркинга и оттам тръгнахме към пристанището. Първо се чекирахме и след това се качихме на борда на любимия ми кораб Серена АД. Както винаги бях резервирал каютата Промена АД. Тя се намираше в централната част на кораба и от прозореца имахме гледка към Търговската улица. След като се настанихме, отидохме за питие в салона, откъдето се полюбовах на красивата гледка. В 18 часа имаше бинго, но за съжаление не спечелих голямата награда. За вечеря решихме да седнем в един от ресторантите, които се намират на Търговската улица. Тук всичките ястия бяха приготвени на грил. Поръчах си пилешко филе със сос бернес, а за десерт реших да експериментирам с цитрусов крем. След това се върнах към основния бар, за да послушам хубава музика преди вечерното шоу. Бенда беше от България и свиреха жестоко.